главният менеджер Силвия Стойнева, личната треньорка. Видяхме за моменти президента на федерацията Иляна Раева, която ще бъде отзад до момичетата. Успех, Катрин! Видяхме прекрасни търкаляния. Имаше един момент, в който спаси много умно. Изключителна техника след към уредите. Даже понякога изглежда, че не прави нещо особено, всъщност прави много-много трудни неща. Има просто вродена лекота, която точно това показва. Добър старт. Първо съчетание пред родна публика не е лесно. Очакванията са големи за нея, пък ще бъде и последно европейско. Каза, че иска да се наслади на всеки момент и виждаме, че наистина го прави това нещо. Изключително отговорно се отнася към своята подготовка. Иска наистина да остави един много-много хубав спомен от себе си в тази година, която наистина е последна за нея. Тя ще прекрати след Олимпийските игри спортната си кариера. А и състезанието самото и сега официално стискаме палци на Боряна Калей.